интерес. Аспро, ела тука. Ето е гей аферата. Те вода на женска се прешна интерес, не се почнава. Не, той по този начин демонстрира превъзходството си. Ага. Не, че ще... Да. Но, нали ти казвам, сега ако ги пуснем и ги оставим, Здравейте. така някакъв Чувате? пътя, докато един е наделен на други, може и да създават за малко. Аз зато и се притеснявах с нощи. Браво. Най-движена. С къски до сега не се е давил, разбират се някак си с такова. Проблем има там едно друго къски такова, като не оболно, вечно се пие. Джонка, Ама нали не е играно, не е сериозно. Да, Но смисъл да се с срамжат и такова някакво срамжение, предупредително, да, но сериозно състави до сега никога. давене с всичкото го правят. Срамжавал се, какъв и е скачал и на него, нали, заедно са скачали, колко да си покажат един на друг, че не отстъпват, обаче да се сбият на сериозно не е. Ами те, защото по този начин ще си покажат превъзходството, защото трябва да има доминанта. Трябва един да води.